Здравейте, приятели! Аз съм The Smashers. Днес ще говорим за PopSocket. Чудех се доста време какво е PopSocket. Исках да разбера. И питах приятели, питах познати какво е PopSocket. И всеки ми казваше, че PopSocket е като ключодържател, обаче за телефони. И аз съм толкова тъп и не можа да се седа, че имаме интернет, че имаме компютър, че имаме телефони, таблети и всеки други устройства. Та влезнах в Google, проверих какво е PopSocket и PopSocket е нещо, да, като ключодържател, обаче за телефони. Когато си правите селфита или мюзикали, нали, в мюзикалите трябва да си движите ръката, т.е. телефона, и за да не падне телефона, поставяте PopSocket на телефона и, нали, за да не падне, го поставяте. За това служи. Също така служи и за да си сложите слушалките отзад на телефона. Всъщност, сега ще ви покажа какво е PopSocket за хората, които все още не знаят, за хората като мен, които не знаят какво е PopSocket. Здравейте, приятели! Всъщност това е PopSocket. Вижте, може да си държите телефона, ето както ви казах. Тук може да си поставите също и слушалките. Има ги в различни цветове, различни рисунки. Ето, когато си правите селфи, когато пишете или правите или играете на телефона. Всъщност за това служи PopSocket. Който знае какво е на български PopSocket, нека да напише по-долу в коментарите. Тази сумка е смешна. Вместо да попирате телефона, може и така. Ето и за това служи също PopSocket. Абонирайте се, това е най-важното. Дайте един лайк заради PopSocket на видеото. И това беше от мен. Ще се видим в другия клип.